Журналистът Миролюба Бенатова се срещна с ученици от средно училище Васил Кънчо днес във Враца. Визитата е част от инициативата Журналисти в училище на фонд Валя Крушкина при фондация Работилница за граждански инициативи. Носителката на много награди за разследваща журналистика и богат опит в национален ефир разказа за това дали е очаквала тези постижения в професията си. Аз не мисля, че на 5 години някой може да очаква каквото и да било. Още по-малко успех. Казвам го без да се шегувам, защото това са ми разказвали, че още от тогава съм проявявала някакви интереси към тази професия по най-нелепия начин, но доста типичен за едно 5 годишно дете, което се опитва с подръчни материали да интервюира хората, които ги дават по телевизията, заставайки пред телевизора и насочвайки на там, в случая прямо да здорам. Естествено не съм очаквала никакъв успех, просто съм имала щастието и късмета да успея да се реализирам в сферата, която ми е била интересна и в която мисля, че съм добра. Срещата даде възможност на учениците от средно училище Васил Кънчов да научат повече за журналистическата професия у нас и да зададат своите въпроси. Един от които бе колко работа стои зад един репортаж. Сутрин в 10 часа има нещо, което ние наричаме планьорка, оперативка или събрание, или там както искате го наречете, сбирка на екипа, от която се обсъждат темите от деня, които се знае, че ще се случат срещи, които ще се състоят, разни други теми и се разпределят между репортерите, кой какво ще поеме. Това нещо се случва някъде до към 11 часа. Оттам нататък до към 4 репортера трябва да си оговори о срещите, да отиша на събитието, да е записан хората, с които е трябвало да говори. И най-късно в 5 часа трябва да влезе да монтират своя материал, за да може да в 7 часа се поди в новините. Обикновено се работи за репортаж с минута и 30 стандартно продължително за новините, се работи с около 2 часа сурок материал, 2 часа записи, които 2 часа репортера трябва да изслуша и да опише. Това е така много тегава работа, защото се описва по минути и по секунди и всяка дума, която човека казва, за да може след това при монтажа да е по-бързо. Тъй като си опишете суровия материал с минути и секунди и подробно, сядате и след това си пишете самия репортаж, как ще изглежда текстчето, кой какво ще каже, кога ще го каже. Това нещо се написва, дава се на редактор, той го прочита, одобрява, влизате на монтаж и 7 часа зрителя го вижда. И това е една доста тегава работа. Изисква бързина, изисква да сте прецизни, да сте си отговорили бързо срещите, хората са се отзовали, да сте преценили пътя натам и обратно в София. Това е доста трудно. И така, това за новините. Инициативата Журналисти в училище се осъществи в средно училище Васил Кънчев съвместно с дейностите на клуб Кариера.